Não dá que assim triste. Não dá que assim triste custo. Една поезия на душата и чувствата, облечени в ритъм. Един език, с който можеш да разговаряш с всеки и по всякакъв начин. Универсален. Онова, което не могат и поетите да кажат с думи, и музикантите да напишат с ноти, аз мисля, че танца го може, защото е много богат. Много богат език. Искам да кажа една мисъл на един мой приятел, художник и професор Чолаков, Митко, като Попол. Ми каза: Любчо, така ти завиждам, че се занимаваш с танци, защото танци е велико и по-велико от нашето. Как винаги съм си мисля, че художниците са едни щастливи хора, които рисуват картинци и те остават за векове, векове, векове. Оказва се, че не съм прав, защото танца се развива и в пространството. А те не могат да го притежават художниците. Разбирате ли, колко сме богати, колко сме... Стига да можем да го използваме това. И като съм работил в тези години, всичките съм се ръководил от тези неща за танца. Какво? Старина трябваше да каже нещо за мен, може ли да те заместя? Да си кажа за себе си. Ти достатъчно си здрав, може да се само представиш. Нека да кажа някакво да ми се пак за себе си. Роден съм през 54-та година, достатъчно голям съм вече в град Омуртаг. И аз като Стефчо не съм завършил балетното училище. Една техническа професия, баща ми много искаше да направи офицер и бяха приели в земен артилерист в Шумен. След това излагах го татко, че не съм прият, признавам се при всички вас. И отидох във военния ансамбъл в Сливен, след това реших да ставам хореограф в Фуловишия институт в София. Завърших го, след това отидох в разпределение в Шумен. Работих малко няколко месеца, докато ме поканиха в Търговище, в ансамбъл Мизия, където съм и до днес. Началото като хореограф, след това като главен хореограф, на като директор. И по всяка вероятност там ще завърши кариерата ми. Заместник председател съм на Съюза на българските музикални и танцови дейци от 6 години. От 6 години. По всяка вероятност последен мандат ще бъде този. Ще видим. Някои хора казват, че съм създал някои добри произведения. Аз си мисля, че можеше да бъдат и по-добри. Можеше и да бъдат и по-добри. Ще се опитам днес да разговарям с вас по тези въпроси и да изразя моето становище, моите гледни точки по отношение на танца, на създаването на танца, на българския танц, на програмите от български танци, на новаторството в танца, формите и така нататък. Но преди това ми се иска да кажа няколко думи за Съюза на музикалните и танцови дейци, което представлявам, защото мисля, че е полезно за вас. Съюза на българските музикални и танцови дейци е създаден през 1901 година. Това е първата синдикално-творческа организация на музикантите и танцорите от България и една от първите в Европа. Днес Съюза обединява около 2600 членове, професионалисти в областта на музиката и танца, изпълнители, педагози, диригенти, музикологи, балетисти и творци в областта на опера, джаза и популярната музика. Съюзът на музикалните танцови дейци е единствената по рода си организация на територията на България. Член е на Международната федерация на музикантите и танцорите. Член е и на Конфедерацията на на независимите синдикати в България, КНСБ. Като
творческа организация Съюзът съдейства за развитието на българската музикална култура и за повишаване на ролята и в духовния живот на обществото чрез отделни програми. Целта е да подкрепя и популяризира дейността на музикалните и танцови дейци, да спомага за професионалното обучение и развитие, да реализира и поощрява контактите между музикалните и танцовите изпълнители, да бъде активен инициатор и организатор на творчески изяви от регионален, национален и международен мащаб. Съюзът на музикалните и танцови дейци осъществява програми за повишаване квалификацията на своите членове чрез семинари и майсторски класове на водещи музиканти и танцори. Като синдикална организация Съюзът представлява правата и интересите на своите членове в сферата на трудовите отношения, условията на труд, защита на изпълнителските им права, професионална реализация. Съюзът осъществява своята дейност в съответствие с Международната харта на правата на човека и с българското законодателство. Това е вписано в регистър на юридическите лица с нестопански цел в Софийски градски съд с ЕКОЕЦИ номер 339. Съюзът съвместно с Министерството на културата и Класик FM Радио е учредител на годишните национални награди Кристална лира, която се присъжда за върхови постижения в музикално, танцовото и изпълнителско изкуство. Наградите Златна лира, Сребърна лира се присъждат за постижения в цялостното общество. Съюзът издава списание Музикални хоризонти, основано през 1966 година. Изданието дава информация за основните събития в музикалния и танцовия живот на страната. Насочено е към широка аудитория и се ползва с авторитет на водещо издание за музика и танци в България. С цел да насърчава културния живот в България, Съюзът си сътрудничи с Министерството на културата, други професионални организации на културни дейности в страната и в чужбина, с научни институции, специализирани училища и мас-медии. Това е съвсем накратко да се видя. Искам да ви кажа, че благодарение на Съюза на музикалните и танцови дейци в браншът се постигнаха няколко завоевания. Едното от тях е възрастта за пенсиониране на изпълнителите в танцовото изкуство, което значи, че танцорите и духачите, ветеранските духачи, се пенсионират при навършване на 25 годишен трудов стаж, което не беше обвързано с закон. Благодарение на нашия съюз от няколко години това стана на реалност. На последния конгрес на КНСБ, на който и аз бях делегат, ние мисля, че също постигнахме едно забележително. Един забележителен пробив. Когато се поставя въпроса за възвръщане на спорта в предприятията, вие всички знаете, че в уния години във всяко предприятие имаше спортни дружества и художествени състави. Успяхме това да стане реално сега, съвсем скоро преди един месец, че във всяка фирма, производствена и фабрика, може да има художествен състав или ръководител, на който да се плаща като работодател, ще бъде освободен от данъци за тези разходи. Мисля, че това е добро начало, добро постижение и една възможност на колегите да работят в предприятията, в които искат във всичките им форми, музикални, танцови, клубови и така нататък. Освен това, за отличията, които Съюза може да присъжда, освен кристалната лира, която се връчва един път в годината на 1 ноември, в чест на Държа на будителите, за върхови постижения в 17 категории на изкуството, кристални и танцови, като за фолклорното изкуство да има две категории. Една категория хореография, танцово изкуство, една категория музикално изкуство. Останалите са музикални категории. Освен кристалната лира, Съюзът връчва и
златна, както прочетох, сребърна и бронзова лира, които могат да се присъждат по най-различни поводи. Годишни успехи, творчески и така нататък в по най-различно време под годината. И всеки един и не член на Съюза би могъл да получи такива отличия. Не е задължително да бъдеш член, ако имаш необходимите постижения и качества, би могъл да получиш отличие от Съюзнамоканите си. Искам тя, Мария, ме помолила да ви запознае с досегашните носители на големия приз Кристал Мария на Съюзнамоканите си. Сега ще ви прочета. Това първият носител на Кристал Мария е Васил Герлинов през 1997 година. Иван Ван, там ги има Иван Валев, 98, Иван Бонев, доцент Даниела Джемева, Петър Ангелов, Георги Хинов, Румян Занев, Кирил Апостов, Азамал Тракия, Любчо Василев, 2006, Петър Димитров, 2007, Александър Александров, Добрич, фолклорния ансамбъл Сливен, Тунджа Ямбол, Филип Кутев, Родопа, Мизия Търговище, Капновки ансамбъл Развет, Николай Нестеров, 2015 и тази година, Асен Павлов. Тази година Асен Павлов получи приза. Кристална, да. Нали, да дай Боже, от тук нататък и някой от нас, от вас, в бъдните години да получава това високо отличие на Съюзнамоканите дейци. Какво друго да споделя за Съюза? Може само нещо. Но сега беше само за професионални. Никога не е било само за професионални. Никога не е било само за професионални. Кристалната лира си, за кристална ли разговаряте, не? Участието. За кристална ли разговаряме? Моля? Нали за кристална ли? Да, никога не е било само. Тя се пресъжда за върхово постижение през годината. През изтеклата година. За годината. Да. Стига да получиш. Никога не е. Не е имало такъв. Мога да ви прочета и статутите, ако си. Не. На отличията. Тя може да се пресъжда на личност и на институт. Ако нямате въпроси към тази институция, да започна личните си. Дай да ви кажа, че много е трудно за мен след толкова много лекции, толкова много дебати, толкова много хубави неща и спорове и изводи, свързани с танца. Колегата Мариан Христов, Мариан Василев, извинявай Мариане, ми остави една малка ниша за да разговарям за фолклорния танц, начина на създаване на фолклорен танц, как от фолклора, как от автентичния първообраз се ражда танцово произведение. И мисля, че с удоволствие бих трябва да взема отношение по тази тема. Като предварително казвам, че това е лични мои впечатления, мои виждания, мой начин на предправен и искам да ви кажа, че не задължавам никого от вас да се споведава с каквото аз мисля. Това е моя начин на мислене, моето виждане по въпроси. И ще споделя мои опити. Случай, при който аз съм реализирал някои от моите произведения. Споменах ви, че отидох да работя в ансамбъл Мизия в Търговище в края на 70-те, началото на 80-те години. Тя да ви кажа, че Търговище е един регион, в който не може да се каже, че много богат на фолклор. Един конгломерат от различни етнографски групи, малката България, преселници от тях. Район известен като Герлово и Лудогорие. Значи герловските турци и лудогорските турци или Делюрман. Това е. Когато на турското население масово започва да се изсел от тези региони, идват българи от всички краища на страната. Доморци, шопи, оброжанци, тракийци, всекакви. Местното население е харцойско. Харцой с много малко запазени музикални и танцови образци.
И когато аз станах ръководител на замбол-мидия, трябваше да мисля как този ансамбъл да придобие облик, стил, визитка и разбира се репертуар. Всички наши преподаватели ни учиха как трябва да бъде много верен на автентичния фолклорен материал. Дженев вече беше направил хайдунска приказка и когато ние го поздравявахме за феноменалния му успех, той казваше, аз нищо не съм направил, той народа го е направил. Аз само съм взел от народа хората и ги качих на сцената. Точно това каза Иван Тодоров, когато го награждаваха сега с златна муза, че благодарейки за музата, изразявайки благодарността, каза, че той и неговите колеги точно това са направили, че се качили българското хоро и се го пригодили за сцената. Дълго време в Мидия мисля как да качат местното хоро и да го приобщат и да го нагодя на сцената, но нещо не ми се получаваше. Колкото хора ходят да гледам по селата, по баби и дядовци, той ще качува, но той ще го изгубил, но ще го не се получава, от това не ставаше там. И реших, че трябва да сменя подхода. Трябва да е интересно, трябва да е ново, трябва да е невиждано, трябва да не прилича на никой друг. Как да стане това? В едно село Малаваново, където са Хрецови, трябва да е местно, да не е шовско или бружанско или, защото Търговище там, нали, Теговото. В едно село Лаваново видях един обичай, който се казваше чукане на кишке, което значи чукане на сладкото жито, преди сватбата. В селото има едно голямо каменно корито до една чешма. И когато има сватба в селото, момите, злодите и деверите, злодите носят там с съдове, житото в коритото, деверите го чупат на булгур и след това има весели. С едни големи чупове. Ще ги видите после в видеото. Всъщност аз видях само каменното корито и чуковете. И чуковете много ми харесаха. И си казах, че от тези чукове може да стане танц, обаче не знаех как да го направя, точно как да стане този танц. Но тази мисъл не ме оставяше изобщо. Дълго време ми се мотаваше в главата. Споделих с Димитър Димитров палабрата, че ще искам да правя такъв танц. Той каза, много интересно, ако искаш как да го направя. Ама аз не се съгласих. Чуковете бяха хубаво, но само чуковете не стигат, разбирате ли? Много истини ви казвам сега, може би за първи път. Един фестивал в една Франция видях и слушах ни чехини, които пееха една страхотна песен чешка и държаха едни сита. В тях имаше жито. И като пееха песента, правиха едни паузи, навеждаха ситата и те даваха един звук. Просто обратно. Друг звук, нали? Много хубава песен. И аз тогава ми сетна как ще стане този танц към. Аха, ето сетих се. Имах чуковете. Този звук много ми хареса в ситата. Веднага ми стата напечката, че това жито зълбите ще го донесат в тези сита и ще го изсипят в това, което после това ще го изчукат. Девелите, веселието после беше лесно. Веселието беше лесно после. Разбирате, че не можех да кача на сената камено корито, пригодих една чутва.
Попитах се дали не лъжа публиката с това, че съм променил малко обичая или изобщо променил ли съм го обичая. Аз си мисля, че не съм му променил смисъла на обреда, на обичая, а съм го пригодил за сцената. А сега да предлагам да видим този герловски танц, който го изпълнява Амалтранжа, Бургас. Защото музиката на танце е на професор доктор Стефан Чепкъм, с когото тогава работихме заедно, за когото му благодаря за прекрасната работа, да написа. И после пак да коментираме, интересно е и за мен да кажете дали съм поступил правилно или не. Трябва ли така или не трябва? Можем ли да лъжим по този начин, ако това е доктор лъжа, или така се прави?
има капанци. Когато решим да правя капански танц, Джени също беше главен консултант в капански ансамбъл в Разлик. И беше направил капанския танц, неговия. Изключително служило в определение. Иван Донек имаше няколко неща направили капански. Чи център на Капландията. И аз се захващах с тази материя и с много голямо притеснение и страх. Защото първо бях млад, после в поповските капанци не бяха толкова богати. Така аз бях по-млад от тех вече материала, който ми предлага с старите хора, те не бяха толкова стари. Те вече не бяха първа река автентични неща, те бяха принесени, не толкова чисто. И трябваше да се съобразявам с това. Моля, усили го, те ме чуват. И реших да направя един капански танк от така наречената таратура на капанска хип. Това е таратурната капанска хипка. Когато зимата момата я прави вкъщи, цяла зима, на пролет или лятото отива носи я на Мегдана, на Акорото. И ако някой е хареса, някой има, ще ме отдавам. Разлага на това. Ето, ако всички сте видите ли на това. Послава жените около това пака за всички. Това е знак за, съпричастно знак за едно намигане. Капалира. Ахаха, както казвате, ще е капалира. Да, браво, да. Ама кай да направя там по тази кипка, бе хора? Тук за работа, не? И реших да я използвам по този начин. Ето, вижте, да направих аз. Ходих една, тази, това женце го размотах от кропата и го сложих на тази сопичка. Тази сопичка си казах, ако я убия тук, вътре. И я цепна и ако ударя, тя си дава звук, който мога да убива. Тези да придни китката ги завърта, така, и да ефект на осветление. И не съм сбъркал, трябва да ви кажа. И не съм сбъркал. След това, когато ви говоря да споделям работата си с композитора, мога и сега веднага да продължа. Когато отидох при съседи идеи при големия майстор Върс, който тогава беше главен художествен учител на Зеленашкия ансамбъл, той не ме познаваше, Димитров ми препоръча да ми обърне внимание. Той беше много до колег. След това ми стана като баща, дълго време сътрудничал с него. И ми написано прекрасни музики за много произведения. Зато не искам да ми правим. Не, аз нарочно нали го не чуят. И си споделих идеите, понеже една от темите ми са тука за работата на програмата с композитора, аз искам направо да продължа, поне съм захванал темата с Иван Бърев. Той ми каза, добре момче, хубаво, аз не съм майстор на капанските песни, и Сирнино, ако ми донесеш повторен материал и ми направиш подробен хореографски план, ще ми пише една музика. Аз го попитах, какво разбираш под хореографски план, защото аз се дръг под хореографски план на това, което Георгия Баши ми беше начин. Аз се прави хореографски план от композитора. И Иван Бълев ми извади един лист и ми го начерта на 4. Така. И каза, тук не пишеш какво искаш ти, и тук не пишеш как ще ти го дам аз. Цветно. Как да ти го напиша цветно на човек? Те да знае. И си прибрах на търгове. И започнах да му пиша. Първа част. Тук. Ели къси резнат.
се оставя като. Занесах му песните. Да, му предлагам му песните, като предлагам. И малко съдени, те нямат много. Какъв размер? За начало. Какъв характер? Какво цветно обаче? Нали? Как да бъде цветно? Не? И му пише, аре не е много цветно. До второто квадратче. Развитие. Същия размер. Около минута и нещо, нали? Пак му пише цветно. Това път цветно. И така, така. Цветно не цветно. Цветно не цветно. С песните и с материала, който му. Пирините, като му предоличка. Много малко материал му дава. То другото той ще го взе. И му ги нося. И той вика, не си го написал цветно. Кажи ми, Саша, какво е малко цветно, какво е много цветно, нали? И в процеса на разговорите се разбрахме какъв всъщност какъв характер търси от песента. Честта от отношението на танцорите към танцорите и така нататък. Колкото по-подробно работата за композитора, толкова по-добре. Веднага отварям една скоба обаче. Зависи с кой композитор. Аз като работя, аз съм работил с Иван Бакът, с Милчо Василев, Георги Андреев, с Тешен Чепкунов, с Тодор Пръщатов. Все достойни имена в българската хореографска музика. С всеки по различен начин. Няма трова рецепт. Милчо Василев ми написа и приказка за музиканти в един хотел за един час. Е, няма писа, но се раздахме какво искам. С много по-сложни драматургии на повърсуванието. Георги Андреев сега след него може да го подготвиш, ако искаш да чуете той какво казва, как съм преводал с него да напише най-новия ми там, път през мидия. По кой начин с Георги Андреев? Той също ми спише да го напише по кой вам. Също класическата форма за писане на музика е това. Хореографски план на композитора. Само, че на Георги Андреев му написах ясно, ми искам да бъде квадратно. Една нощ от един час той ми звъни по телефона и казва, а Любчо, ти какво разбираш под квадратно? Аз разбирах под квадратно да не е 8 плюс 8 плюс 16 плюс 16. Направи го по-интересно. Направи го 8 плюс 2 или плюс 3, сини, да ме провокираш мен, не е да те провокирам тебе. И ето, че се разбрахме за квадратността. Което ми се струва, че е важно, за нея е особено важно. И тази тема изключително много ме занимава в последно време и мисля, че трябва да го споделя това. За динамиката в танца. За динамиката в танца. Аз продължавам да се питам, примерно, може ли да се танцува тихо? Може ли да се танцува силно? Може ли да си танцува с убито пиано или форте? Или с убито форте? Може ли да си танцува мето форте? Както в музиката. Щом като може в музиката, значи ние недостатъчно използваме хореографите. Динамиката. До сега използвахме само една прешинка от динамика. Бързо и бавно. А вижте колко много други неща има. Колко много други неща има. Не? Ето тази тема ме вълнува. Тук съм използвал малко елементи, ако ви прави впечатление на динамика в танца. Но това според мен не е достатъчно. И младите хора по всяка вероятност ще го съвършенстват това. Ще се възползват от тази магия на динамиката. Защото е много важно. Иван Валев лека му пръст на времето казваше Любчо. Динамиката, моето момче. Динамиката, моето момче. Когато той се завършваше песните, не, той ги завършва или в крещендо изтедено, или в убито пияно. И даваше някакъв нюанс, разговор даваше. Ние това не можем да го правим все още хореографите. Не. Ето, това искам да споделя с вас и вие ще ми кажете дали съм прав или не. Дали съм прав или не. В свободния разговор.
За, още за работата с, на хореографа с композитора, бих още един пример бих могъл да посоча. Пак, когато с Иван Бълев съм работил, в какъв аспект, че не винаги с хореографски план по този начин може да се правят танци. Давам си много добра сметка, особено сега в детските цвета и в тези години, как хореографите да правят танците си по готови музики, по компилации, от радиото, от записи, от тук 8 такта, от там, те си в светлата тоналност. Ай, може да не е светлата тоналност, горе-долу бъжа работа, връзва се, нали? Накърпи и... Не може така. Не може така. Нали, че не всеки може не трябва да си позволи финанси, да си поръча музика. Ти знаеш колко струва. Точно така е. Но така е, разбира се. Точно така е. Да си стакваш да тия пари. Тя ми кажи ти. Еми, добре, ще ти отговоря за това, което Каря не казала. Искаш ли да те го кажа? Кажи. Ти знаеш ли? Какво е? Ще го кажа, нали? Да. Когато го попитали, каква е магията да си станеш гениален диригент от световна величина? Той е казал, трябва да си малко музикант. И после още 100 неща. Те са финансите в тия 100 неща. Не давам рецепта, но казвам, че най-добре е да намериш финанси, да направиш правилната музика. В едно училище. И в едно училище. Дори да се бориш за това. Особено в училище. Там, където трябва да възпитаваме. С това ли трябва да възпитаваме? Ама ти не знаеш, че е фактор има... Значи един директор не може да намери една пара за правилната музика в училище. За правилната музика. Те нямат пари просто за заплатите на учителите. Добре, аз исках да ви кажа следното, че може, но много рядко може да се направи танци по готова музика, каквато искам да ви... обаче да знаете. Нямам какво да ви кажа, сигурно, стига ми времето, 5 часа. Почти един танц.